Коста Хораса Лена, днес ще си изтеглим един хак на Майнкрафт, в който ще играеме. Това не ми харесва, нито по този човек. Вот такъв то човек ли го тегля. Тук търса някакви си, ми ще се влезат малко, докато си изберам. Ето хора, че си избрах един чуден град. Сега го изстрелираме. Ако се чуете откъде от този звук, това е столът ми. И да, сега ще видите как става. Тук се зарежда. Това тук е изстреляне, не го натискайте, само това отдолу зеленото. Чакам се изтегли. Ще се след малко, като се изтегли това. Хайде. Хора, в края на видеото ще ви покажем как се изтегли това приложение, но то е само за хора, които играят Майнкрафт и искат и имат Майнкрафт. Защото може да се изтеглите от Happy Mall. Тази игра е много безплатна. Може да си я купите. И без говорене, нека да започваме. Има сгради на простояние над 1000 нещо си. Има и замъци и всякакви неща. Градове, хубави къщи, всякакви неща, хора. Наистина може да го изтеглите, ако имате Майнкрафт. И какво кажа това? Сега нека да чакаме да си изтегли. Ето си изтеглил, просто да влеза в Майнкрафт и готово. Ще видите как става. Без вече говорене. Сега нещо като Майнкрафт, това приложение. И ето го. И се влизаме спокойно. И какво кажа? Това е. И ето ни хора. Градът е готов. Видите ли? Става си много бързо. Тук има някакви си магазини. Ето. Ако правиш маняк, как става, брач? Няма сега да ти купувам тъпата храна. Аз не съм тук като теб затворник. Хора, малко забива Майнкрафт и... Видите ли? То само се движи. Сега, като заби малко. И хора, какво става с тази игра, бе? И хора, нека да разгледаме тази сграда. Изглежда ми хубава. Отвътре дали ще е. Очех си взема елексир, за да не ме... Ужас. Чакай, защото там си го слушах. Ма гледаш, бе. Идиот. И май това не е отварт. Що си? Май това си беше. Не знам. Не тази. Аз тази взех. Ей сега. Се дойде. Не дойде. Не става, хора. Значи ще гледам натам. Изобщо двустта тук беше забива така. И откъде се влиза? Тук ли? Хора, ще го вчупа в този. Ай, не ме интересува скъп или не скъп. Чупува се. Хора, знаете ли какво?
ще спра клип. Други епизод ще продължим с тази игра. И дойде време да ви покажем приложението, къде си изтеглите този чуден град. Може да изтеглите всичко. И без бавене да ви го покажем сега. След 3, 2, 1. Ето го тук най-отгоре. Тук това е приложението. Minecraft. И може да го изтеглите. Ето тук. Какво кажа? Това е. Може да го изтеглите. Ако имате Minecraft, може да го изтеглите. И бай-бай!